Жоре, почни на, да знам, щит, може би. Добре. И човек да ви се оплача. Кай? Днес ходих до Бургас, една свясна жена не видях. Не чух. Викам Отишъл от Бургас, само масти и гледал. Да, бе. Какво искаш да видиш, човек? Само някакви грозни целулит, човек. Право ти казвам, супер гадно съм. Те там всичките са като черната златка, бе, човек. Всичките са някакви циганки там. Абе, черната златка бирикет пред тия къде видях. Ние имаме джънгъл, бе. Той джънгъл не е силен, има станове, много е работа. То не е въпрос от джънгъла, въпросът е кой играе с него. Кидо, what are you doing? Кидо, оба, плаща. Какво? Чеквам. Какво се филмира, бе? Ще не съм казал, бе. Нещо ми повтаряш никнейма много. Абе, Симо, ти само победите ли качваш, бе? Да. Технически вчера имахме само една загубата, така че. Еми няма човек, това с пантеона не беше срам да го кача. Аз какво казвам, моите Ти трябваше да си малко по-танки. Трябваше, да. Тук са трима горе, между другото. О, Има ли са, бе? Ами видях Аше, видях Картус. Той взима и XP, човек. И гледа да не умреш, в смисъл, той просто взима XP. Да живее културата. С един човек ял съм фасул по-рано. Shut the fuck up. WQ или WEQ или Какво? Задай си въпрос пак, че не те чух. на какви скилове се играе новия Мазахар? И после? W и Q. Вау, двама, О, шит. вау, ашето е там, елате. Аз поне така го играя, човек. Мисъл... Симо го играе на W, Симо го играе на това. Не съм... Трима тук, не, заеби си джунглата, заеби се, върни се. Аз ходя да вземам XP на лейна, човек, те сега ще ходят трима на пут. Вау, аз бия жабата и те ме бия. Ехте. Добре, какво правим? Не знам. XP за тук, човек, това са 3 крипа. Ящо сега. И двамата ли се върнаха при вас? Трима са при нас. Добре, значи почвам си... Ох, майка При мен дева. При теб няма никой, човек, ти стой. Да. И спърми. Да, ама сега съм сам откъде. Е, от теб ето. И тях това ще има идеята. Карта се съмахна, дойде някакъв джинкс тук. Добре, аз ще почна жабата, ама ще умра. А те да не мислят, че играят това фуро. А то не трябва ли да има някакъв такъв мук? Има Total Not Dominion. Какво е? Аз е я танкнах, човек. Добре. Какво да е? Не мога ли го кара дори е така. Не била АП, бе. Той е спорт. Деба и спорта деба. Давай, човек. Боже. Стой, за да юха флаш. Да, имам. Деба. Жоре. Ей, ще взем. Няма Браво, значение. момчета. Не, аз имах пред... Не, за друго. В Шопов ще Мислих, пробвам че да дойда към убият. тебе, брат. Ще трябва да почна за да те хилна. Моята идея беше да флашнеш, за да вземеш кила. От ти да дойдеш... Човек, Не, само взимам реда да се хилна малко и ще дойда само да ги, Жоре, бягай, не го долу тук. да ги разкарам малко. Портват. Ела. Ти бекна ли, бе, човек?
Да, трябват ми колби. Ти си телепорт. Да, аз съм с телепорта, ама те няма стигнат до пулта, така че ще си ходят. Не, ще пушна човек. Ако искаш порт. Жоре, оставаш му сам срещу Израел, надей. Не те оставам сам срещу Езрил. За малко. Малко повече АП ми трябваше и аз щеше да умре. Видях, като плаша да си вика. Това ми беше цялата идея. Да използвам Езрил за прокси, ама. О, моето го каза най-после се чели за Расул. Ча. Ча-ча-ча, тик-тик-так. Това е само на японското. Симо, ако дойдеш да ги направим, аз ще направя дрейвана, ти ще направиш карта, защото няма мана. Аз тук нямате, така че внимайте. Идвам, ама ще го направя тук с Майтлис. Не мога го словно. Нямат лардове, нали? Мисля, че не. Готов си? Карта няма обаче. Идеално. Аз ще имам всичко. О, шит, няма. Ето кю. Човек. Пусна Вау. ви Почна. Мамо дебел, бе. Трябваше да сложиш ни лард преди това. Нищо да е. Видя ли колко демидж ми направи? Ма не може Да. да карта сега. Видя ли на Джинкс рокета? Добре. Маля за малко да те вземе. И мен ще ме лун в прано или да му. Тук ще сложим лард. Трябваше да бекна. Шопов ти си фарми, спокойно. Той е Израел, как си на 5 Той беше соло една камара време. Защо взем Епа. толкова много експириенс? Аз съм почти 7. Аз Да, бил ама- да. В началото ние изгубихме 3 крипа. Не дей. Аз съм сам. Жоро го няма. Мен мога метал да е. Ни тук ги няма и двамата. Добре, човек, те имат 5 телепорта. Няма мана. Те па не си правят джунглата, май. О, почва. Казвайте ми със ако има. И двамата са тук. Добре. То много демидж. Лепи, бе, майка ти, бе. Само искам да им взема буто и идвам, че няма мана. Абе, пичеве. Найс. Не, Жоро, не гоним, аз се попнах достатъчно. Искам да фарме, че им се не назад фарме. Добре. Картуса им няма мана, ама са ме пуснали. Той дрейва, нали нямаше такова. Пак нямаш варчоп. Сега ще го изпусна заради тебе. Няма да чакам утре. Няма, бе. Добре, екстра супер. Добре, аз значи... тя е било. Няма мана за рок, човек. И че се опита. Нямаше го убие. На мида ще стане ли работата или... Бях си имал. Не, в смисъл гледам, че Ма си много е пушнал. пушнал. Да. Аре, ще мина е така кежуали само. Аз ще играя агресивно, някой може да... Жоре, не? О, бот е готов. Ида. Бяше да. Ма няма 6 трябва да знаете. Те портнаха Jinx Rocket. Имам флаш, мога да флаш кил. Аре не, плаши. Езрил е. Супер. Ама аз ще му. Евано е човек. Аз го Той ще му вземе, бе. Аз пусна. Картус. До сега обаче много форсаха ботом на лидията, не знам.
Джинкс. А коя от Чао, двете колби people, взимате на Corruption. Мумба, човек? Corruption или тази другата? Те между другото са взели такива герои с масакра от автомати по целия мап, прави ли впечатление? Да. На мен сега ми направи Изобщо. така. А? Изобщо вика. Не, че не има пука. Ама имат Аши, Дрейвън, Джинкс... Да, мега масакра. Аз след 20 секунди имам рок. Кидо просто се пази, брат. Пази се. I believe in you. Защото че нали нямаш против, че ти викам Кидо по време на игра. Просто така Не, говоря. даже го предпочитам, няма проблем. Добре. Ех, майк. Джинкса мисля. Трябва да... Мен притеснява, че аз ще ме аруна. Сега. Притъжка тази причина. Имайте, маймаки. И аз тук са. Не си? Ох, трябваше да половина. блокнем тук майка му. Жоре! Ще отниме мен! Мида. Как да те лутна, като не е мулт? Ще отниме. Добре, отивам Те долу. просто и ашето човек и то пера си използваха върху мен. Ще му убият ли така? Вярвам в теб. Ми, Ти ще ги убиеш, флаш и кил. Нямаш Няма флаш. флош. Давай. стой си, ти трябваше да се биеш там. Щех да те шилдна, ако беше останал се биеш. Насам бе човек, ашето. Защо биеш, ако сега ще умреш, може да вземеш шашки да избяга. Ще ми бутнат кулата. Не можех да избягам, аз пробвах да избягам. Няма да го вземе сега тъпия рокет, нали? Моля те. Кой ти говори на теб па за бягане? Дали ще да на време. Аз си говорих, че трябваше да седиш и да се биеш. Но аз не флашнах away. Аз бях стънат от наша Арова. И след това Езрел директно утна. Разбираш ли? Нямаше какво да направя. Още преди това трябваше да се биеш. Аз метнах Ти така трафата и... Метнах трафата и пробвах да бягам, да. Май не беше най-добрата идея да си оставам мида. Джинкс човек с берзеркър. Това ще ми вземе кула. От един бек. Между другото, Пак аз тук Езрела ми шифна докато беше в улт, това не беше честно. Шо фелта подолу, смисъл. Те се тук в храста. Не, се. Портнаха се. Причакват някъде сега, не знам. Вече няма джингъл с. Джинкса мисля. Сигурно ми правят реда. Ега, майка му да еба. Взели го? Взел му. Съним. Защо? Супер. You're my Той ready. готов ли си да голнеш? Тя се скрипа по. Оле човек! Стига бе! И карта си човек. Те не взимат комбо, че... А не, карта всъщност ми е направил демидж. Жоре, не бях го. Ще очакваш да можем да ги файтнем при положение, че аз ще има същите айтеми и аз. И Мак, преди малко. Те са две керите. Точно защото са две керите early game. Early. От ли си не, по-скоро има и утилитето за лейт гейма. Когато му кайтва. И че те мен ме спръскат. Аз ще като ме арал, не съм до там. Ами нашето ме арал от отдете, изчакат ултиматите и просто all-win-ват. Мисъл, да. Еми добре, Аз си не бил трябва отзад да и ще паза. Аз не трябва да ганка от джанглър. Ти ако седиш отзад, аз съм хиптен дец. Мисъл, трябва да вземеш нещо. Дали да намалиш демиджи на улта на Израела, нали, минавайки през те. О, или нашето арал. Ми, аз съм винаги най-отпред, ама те Лейтния те ще пръскат имат, с ултове. те няма да имат. Може един директ през това време. Няма ги изобщо.
Това е Earthquake, нали? Air. Air. Сериозно ли? Няма ми стигне... Така ще има инфинития, че не мога ги файтам. Как ще на Кой има децето от двамата? Или... Ащо. ще това е децето. Има АПЦ обаче. За АП. Горе ме разчупиха, човек, не мога сам срещу двама. Разбрах, че не можеш, ама... Какво да направим се? Спа нямам мана. Ох, От на ботлейна. Да. Валта. С комбото. Езрила ми вкара целият от демиш само с едно W. Не е вярно. Галийн Дрейвън На древа на лута не ме удари. шоп с нея, защо? Види го. Стой жив ли си? Да. Прати от към базата им. Захвати. Добре. Добре, прав. Не, няма нищо. Аз скочих с цел да умра и да взема Езрил. Тук ти взема стрелата. Обаче на моя екран се показва, че го подминава лута и че умира от все едно от дирията на лупи. Мен преценявам. Стой си. I'm sorry, but Сори. it's road time. Sorry, not sorry, както. I mean it's hat time. Time for hats. Как искаш като го отняваше да умира ли? Научи се ме в цел швез. Нали си ес ПДРС? Оп, целем, браво. Лут от Вау, мида. вау, Лут от мида. вау! Сейфнахте колкото можах стрес. Е, тук вече не ме сейф. Шилда го спамих, помежду другото. Минула стоиш. Дайте, Вайлинч. Ой, Жоре, не беше дори Иван Коусове, така ли? Стой, провери си гащите и тогава ми кажи дали не беше Иван Клоус. Not even close, dude. Always ready. О, Жоре, можеш ли да направиш възможно най-ново демидж на древана? Чакай, давай. Направи му. Пак. Сега ако минат от тук ще се самоубия. Не! Добре, пак. Май. О, трима ли е? Давай, бой. Те са децето. Век! Домината отзад! Ей, няма лук, нали? Добре, древана убийца, древана. Ай, на Перфектно асист. Важно. Ма защо минахте отзад, човек? Можете да дойдете отпред да ме спасите. Защото не ги знаем откъде ще минат. Бяха че текват. Аре, ще Аз оправите тази го. спекнал. Тук да минавам. Шат мап крайна. No assists for me. Ох, не мога да стигна Прами сега. си джунглата, бе. Виж, че имаш... Целият топ джунгъл е... Стани. Аре, слоното. Един кил не взех, бак му майк. Аз един асист не взех, не дай да мрънкаш. Да, ние даже умряхме, човек. С Жоро. Борете Така се. че, Жоре, дей, човек, пушиш ми лейна, значи умра за такива запорти, нищо, взема малко слоец. Ай, fuck you, go. Eat everything. Тя между другото, че ни прод пак, Жоро, защото им казах not even cool, baby. Ти знаеш. Аз си мислех, че и това дете в момента го направиха беше за онова, ама...
Остана ми само една масленка, бах ти ган, човек, нямам какво да имам. Аз викам Я дали ще се забият с мен? Oh shit, yeah, oh shit. Фу ти се случва. Имаш ото е регени. Вау. На тяро. Тачо. Уху, motherfuckers! Too easy, Не man. можах да ги взема две в едно. А ти умря ли, бе? Оф. Да, не, те Ако бях 100% ме убиваха. Аз в момента, в който видях, че ти утна си викам и аз трябва да ги утна сега, но късно. Добре беше. Бях супер Аз даже не да знам как взех 2 кила. Сега, как си взел? Еле човек, Magical Journey! Заради W-то му. Смете на кола, бе. Трябва да сте го... Да, и аз взех това Чай рак. си включи W. Танкът. Оф, мъртъв си. От него бе човек! Опа. Шопо, плиз! Ей си. Утни поне амулото или всяко, те ще следват още. Си да вие нямате много мана, ама. Аз нямам, аз беквам. Карта са дали има ут? Или го пусна? Аз това беквам. И Шопов да седи близо до улото. Да хилва там. Добре. Има Квадрейк. Така, Торнмейл. Сега за Magic Resist. Знаех Аз по един път ги целиш, мога да ги пробвам фул. Шаро не ме оцелвай добре. Ако на му взема Wit Sand, бива ли или е кофти? Никаква идея. Не можах да го блокна това. Майка му де! Питах се да го блокна, ама минах. Аз даже не видях, че има някой, който да оцели от. Ме застреля баш преко. Не е добра идея, това не е шо. Пълнах я, Жоре! Дай спи! Не, Poison Много of Blood. такива оферта понякога, когато с гола начи. Give speed. Далече ми е... Аре, слона го. Смайт. Дайте ме да... Дай се. Пром. Let me life steal. Аз отивам на ботом да фармя. Вау, древен. Его. Но там тръгна, май. Не. Плаща. и на мен улта ми дойде точно когато той... Ботом лейна, моля ви се. Ма те двамата ще дойдат сега тук. Ето Има при... сълта. Не, искам и двамата ми дойдат да ги утна. Да. Тях да убия крип, човек, затова така. Стой си идвам към тебе. Идвам към мида. Това, що утнах ли? Колко е? Извиняй. Няма, кой извиняй, това си е... Не е готово. В смисъл ти взе кила тук, нали? Давай, ма моля се, не стой тук, искам XP, искам фарм, искам всичко. Далече ми Искам е. всичко! И аз искам много неща, ама... Точно за нещо си един вард да го хитиш. За един дрейк. Не. Идвам за Дрейк. Окей. Почвай го, тъкай дава, да се... Кило 4 хесквит. На плато може и без него. Run, mother stoys. Stoys of mothers, mother of stoys. Здравен Що е, няма ли да вземе да Ezreal? го убия. Не, аз ще се пусна може да Не покажа се две. служа.
Аз беквам, дай. Добре, стоя, Жоре, разбрах, хайде стоя. Той ти, аз ще... Ау, най-Жоре. Чакам му, ето. Той сега Кидо ще джойне ли разговора? Не съм. Of the Multis. Оле? Бак ти спела! Браво, Ма са много, аз Той ще опна ли? Жоре, ти рънвай. Аз Ау, идвам ау. на лейна. Аз ще умра, Жоре, как ти да рънваш? Аз се рънвах. Да си ме видял да се спра. Не, на мен ще ме отива ли Киркейна, бе? Що им се смя, стой си. Защо не си? Що им се смя? Защото изпратиха 5 от нито един не оцели. Айде, иде. Не, 4 от извиня карта са, да. Опа. От тук моля ги фана. Не сам, ако и карта се не беше оцелил. Аре, Майко... Изрела, пита. Той се дъшене 5 пъти. Как толкова бързо се... Къде си, бе? Не ми се прави. Файтинг го е. Имаш го. Тони го с кюто първо, преди го файтваш. Тони го. Карта се отива на топ. Но... Фейл. Nothing. Да. Да. Абеха си ултиматите, нали? Аре бе, Джинкс е там. Вика, айде бе, аз такъв инстант Ама ще удивителна дойдат сега връз всички главата там. ми губона. Абе, вземете няколко нещо, че ми трябва 100 голд. Взехме. Айде, Чак още малко. следват нас. Как ти за кил? Бейте сега, аз им покарам да ми се след. Оле, Ай, да не стигна. маля, искам да взема дрейва с един смайт е така, ама сега ще ме вземе! Там. А къде е? Нямам, човек, сори. Ето. О, Това е... Easiest kill of Чак. my life. Някой иска слайд. А ти не ми дадат експириенс вече. Какво ти дава, човек? О, байзал се първо забравих. Аз съм бахти жалкия статус. Мислиш, че си жалък сад. Да. Джорджи, давай. Casual 2-6. Той ако е саппорт, какво? Кой е съпо? На време ки спорти. Нали? Вау, биг варда. Кажа стой си. Пъс давай ако не ще го взема. Ева. Вау. Шоп, колко так спите? О, да, сме шоп Ай, тук. сега. Нищо ли? Човек гледа Хазир с 3 на шорт улта. Бяхте ли толкова скил? Теба. Видях флаш стила. Не си кил, човек, само че ще го вземе. Умираше от лето ми. Умираш от лето. Моля ти. Как ще умре, като той беше на супер много HP, аз го критнах. Умираше от лето ми, като му започваше да тик. Опа, Да тик. Някой опа, се спортва на топ. Шопен. Имам. Вау, това трябваше да е кил. Ти докато ще обутна. Те са много, те всички са портнаха, те ще продни бекдора на така рън. Те са децата, човек, ще наистина мога да ни бутнете. Енчо се справиш ли? Прав съм много пушким за криповете. Не зареши, че ще му спре. Чакай, още един кандидат има. Добре, аз идвам. Дайте ми кил е.
Как си снех за това? Предположение, че... улта. Ма не ми даде момент спит. И реда го няма. Не, той сега се ражда. Гледай какво прави с малата. Той е там реклона, той е там реклона. Нямам демидж, ще си взема шапка. Човек. Ще взем Дрейка. Да, тут. Минал боболечките няма. Браво. Имаше едно бое, остави ми това. Да. В смисъл, не съм тръгнал за него. Човек. А децето джунгъра се бият за вулт. Така става моето момче. Той много си стресиран напоследък. Те са на мида няколко. Вау. Е ли? Ай, Ти се боболечки. опрял от флаша ли, бе? Боболечките. Ти се, Жора. Имаш ред. Оле, Вау, колкото ми за малко направил. Това просто ме пази, човек, няма да ги направим вам. Просто ме пази. Ние ще пушваме тук, защото ще си пушваме топа. Найс. Използвай, човек. Бягай сега. Ива. бягай, ма гледай къде служи този стената. Крип уейт. Аз ще пушвам мид, човек. Много кофти. Свига слуди. Не трябва и това, бягай. Ще утне, бягай. Чакай, муташе. О, шит. Чай, аз колко мачех резист... О, аз за какво бягам от карта си, човек. О, си рип. Извиняй. Няма да се повтори. О, мъртв съм. Виж къде портното е, мизилите. Носим, къде отиваш? Носим. Това е само джинкса. Да си ми боболечки. 8. Те не ми правят демидж, човек. Ти лут ли си? Пак всичко имате за нас е. Ботом лейна визирайки.